Здравейте, приятели! В момента сме в магазин Зоя в Сан Стефано Плаза и може да видите продуктите на титла. Като искам да ви представя Oracle. Това е нашата функционална храна за подпомагане на умствената дейност и метаболизма. Съставена е от накълнали семена с ферментирали трити, български плодове на прах. Има микс от по-биотични щамове, които са веган, и да активирана хранителна мая и прива. Може да я добавяте към смутита, шейкове, да смесате заедно с някои от любимите ви разядки, както например хумус, с кисело мляко и с горски плодове може да консумирате като поръска върху салати, или да добавяте като добавка, която да обогати храненето ви с микронутриенти, примерно в основни ястия, след като те стинат. И се надявам, че сме ви били полезни. Прекрасен ден!